Локомотив София. Преминаваме към събитията от двете Б групи. Започваме с западната, където лидера в класирането Ботев Враца посрещна отбора на Ком Миньор от Берговица. Още от началото на двобоя домакините от Ботев Враца в червен спортен екип натисниха своите съперници и логично в 18-та минута успяха да открият резултата с попадение на Ивайло Данчев. Минута по-късно обаче голмайстора Ивайло Данчев се сблъска с Горан Горанов от Ком Миньор и така двамата играчи получиха червени картони и двата тима останаха с 10 души на терена. В 61-та минута Симеон Райков оформи победата на Ботев Враца срещу Ком Миньор Берковица на 2-0. Мариш Микрово посрещна тима на Вихрен Сандански. Гостите от Сандански можеха да открият още в началото след удара, който срещна градата на Антонио Ласков. След това много хубав удар отново за Вихрен на Петю Динков. Но в 90-та минута влезлия като резерва Юли Колушев донесе успеха на Мариш Микрово срещу Вихрен Сандански с 1-0. В Банско местният тим посрещна Пирин Гоце Делчев. Банско в тъмен червен спортен екип успя да открие резултата в 75-та минута с попадение на Георги Калайджиев. До края на двобоя домакините можеха да вкарат и второ попадение, но изстрела на Гълъбов срещна страничната града на вратата на гостите. Краен резултат Банско Пирин Гоце Делчев 1-0. Ето и всички резултати. Септември победи Ботев Криводол с 3-1, докато Чавдар Бяла Слатина и Етър завършиха наравно 2-2. Ботев Враца има преднина от 4 точки на върха пред втория Етър Велико Търново. Спортист Своге и Мариш Микрево са на трета и четвърта позиция с по 26 точки. Последен продължава да бъде отбора на Ботев Криводол.